Аз съм бегач на дълги разстояния. Здравейте! Искам да споделя моят отзив за вашия продукт. Моя позната ми предложи, тъй като аз от дълго време се опитвах да откажа кофеиновата зависимост. Кофеина е много лош враг на бегача за дълги разстояния, тъй като пулсът е супер висок, супер интензивен, варират от много високи до много ниски и като цяло това натварва сърцето. Аз имах планове да се откажа от кофеиновата зависимост, тъй като пиех кафета може би 3 пъти на ден. Така и след много дълги опити не успявах да се откажа. Моята позната ме убеди да пробвам. За моя голяма изненада, след 2 седмици употреба и консумация на вашето кафе, аз прибрах кафе машината в кашона и свърлих старото си кафе, тъй като вашето кафе се приготвя супер бързо. Просто една чаша вода, всипваш грам и половина кафе и кафето е готово моментално. Даже спестяваш от време и общо взето и поддръжка на кафе машини, което също улеснява. Но за мен най-големите ползи от това кафе, което си взех от вас е, че след като премахнах кофеиновата зависимост, усетих мозъка ми стана по-бистър, мисълта ми стана по-ясна, концентрацията и фокуса се увеличиха двойно сигурно. С едно кафе на ден от смокиновото ви, деня ми минава супер ползотворен, супер усмихнат. Раздразнението, ревността, всеки знае, преди човек да си изпие кафето, се чувства раздразнен, чувства се нервен, не му се говори с никой, не му се общува с никой. При мен тотално изчезнаха. Ето, аз съм много приятно изненадан, възмерявам, редовно използвам вашето кафе. Отделно всеки знае, че смокините са много полезен плод, богати са на минерали, на вещества, които поддържат сърцето, поддържат калция, поддържа костите, което за мен също като ултрамаратон за дълги разстояния е супер полезно. Подобряват имунитета, но най-важното също, което на мене ми помогна, тъй като той е богато на фибри, които са олиго и полизахариди, се умях да редуцирам храната и по този начин да редуцирам и теглото си, което ми позволява също така и да го контролирам. Аз съм много радостен, че намерих този продукт. Надявам се да се умявате да го произвеждате и все така да си го поръчвам, защото благодарение на него живота ми се подобри.